Vedete dnes a jsem sama v Krišti pri bábo i dneska snímám video. Когато е вече 4 юни. Този път съм вече лакирана по-добре. Че съм казала просто. Разбрахте ли? И тук са различни двата. Тук е цвето розово, тук е тъмно розово. И реших да ви снимам и да ви покажа какво имам при баба. Днеска ще ходя на Варна. Само за един ден, не да плувам морето, просто така ще разхождаме и ще бъда на море. Ето ще ви споделя по-късничко видеото. И да, обаче ще продължам да гледаме, аз ще продължам да ги снимам, защото чакам мама да дойде и да почваме деня от сутринта до вечерта. И да, това е за сега, пак после ще съм. Айде, чао! До нови срещи. 8:30 и ние ще тръгнем в 8:10.